Лъва добър ли? Чака ли те нагледат? Щото съм различен, за това ли ми се смеят? Да ме обсъждат, вече няма да посмеят. Те ме гледат ниско долу, аз отгоре им се смея. Обръщаме играта, вече почвам да наглея. Тоя трак е за тия, дето не спряха да се ебават. Успяха ли топките ви по-големи да станат? Гледаха ме втора употреба като старите ми дрехи, но сега съдбата ми чертае нови по-високи цели. Нагло сме, това е просто истина. Лъвът се върна, играта е пречистена. Нагло сме, това е право в цел, още малко свършва вашата игра.